Имаме воля. Под това мото и при засилени мерки за сигурност се проведе националната конференция на ГЕРБ в столичната зала Арена Армеец. Пред около 14 000 симпатизанти и гости лидерът на партията Бойко Борисов говори за първи път публично след оставката на правителството му. Борисов обеща, че ако спечелят изборите, данъците няма да бъдат увеличени. Ако бъдат преизбрани, ГЕРБ гарантира 32 милиарда лева да влязат в българската икономика през следващия мандат. ГЕРБ ще управлява, ако хората искат. Мен ме обвиниха няколко негодници, че съм диктатор. Кой диктатор си дава оставката? Кой диктатор сдава властта? Това, че има в нас ред, дисциплина, макар че моите депутати показаха, че няма и ред и дисциплина, без връзки са, не значи, че има диктатура. 10% плосък данък, 7 дни връщане на ДДС, работа, работа, работа. Това е, което ние можем да обещаем. Знам, че ще работим от сутрин до вечер, ще продължат проектите, ще има финансова стабилност, ще строиме повече, отколкото 20 години са построили преди нас, ниски данъци и всяка пара, която идва, допълнително ще отива тя тогава за пенсия. Привличане на инвестиции. Убеден съм, че когато направим всичко това, след 2-3 години България ще е друга и различна. Ние ще следваме това, което правят колегите в Германия. Колкото изкарваме, толкова харчим. Борисов допълни, че единствено партия ГЕРБ може да победи опозицията в лицето на БСП. Освен ГЕРБ, няма друга партия, която да може да спира бившите комунисти. Това е безспорен факт. Само 20%, и това трябва да го повтарят, от всичко, което сме построили, е с българските пари, на българския данъкоплатец. Другите 80% с парите на европейците. И би било рядка глупост на една нация да избере партия, която да спрат еврофондовете. Когато говорим за ГЕРБ, трябва да говорим за партия, която е донесла пари в България. Донесла. Когато говорим за БСП и ДПС, това са партии изнесли пари от България. ГЕРБ получи международна подкрепа и от официални гости. От кризата ще излезем чрез две средства и двете са тясно свързани, благодарение на инвестициите и благодарение на доброто управление на публичните финанси. Що се отнася до инвестициите, аз съм силно впечатлен от напредъка на България. Вчера с Йорданка Фандъкова, кмет на София, отидохме на място да видим метрото и строящото се продължение. Това става благодарение на европейските фондове. Видях и километрите магистрали в строеж. Казвам браво! След като представи всичките водачи на листи в цялата страна, заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов представи Бойко Борисов като водач на листа в София и Пловдивград. Цветанов обяви, че Борисов е номинацията за бъдещ премиер на ГЕРБ, ако партията спечели следващите парламентарни избори.